Сред красотата на спокойствието в провинцията или в динамиката на големия град. Добро утро! Къде живее романтиката? Ще управлявате заедно клиниката. Заедно ли? Разбрахме се. Прекрасно. Змия. Yes. Как беше с нощи? Беше прекрасно. Чакай малко. Хареса ми. И на мен. Гледай премиерния турски сериал. По-красива от теб. На Voyo.